Здравейте и добре дошли в Weekly Tech 3. В днешния епизод се покоряват световни рекорди, така че гледайте до края. AMD представи нов handheld компютър базиран на AMD Phoenix процесор. Процесорът е Ryzen 7 7840U с максимална консумация на ток от 28 W. Уникална характеристика на игралното устройство е скръстата QWERTY клавиатура под екрана, която никой от популярните джобни компютри на пазара не може да предложи. Устройството е посочено като слайд поради способността му да се плъзга от клавиатурата, като по този начин запазва малкия си отпечатък. По-малкият размер на тази конзола е един от ключовите маркетингови точки. Екранът е само 6 инча в диаметър, но с 386 плътност на пикселите на инч, с резолюция от 1920 на 1080p и пикова яркост от 400 нита. Обаче не е с OLED панел, а IPS. Според официалните спецификации, панелът има 100% sRGB и 85% DCI-P3 покритие на цветовата гама. Слайд разполага с нова система за охлаждане, наречена 3+2, която се състои от 3,8 мм тръба на купър, прикрепена към две медни пластини. Тя се базира на един турбинен вентилатор с високо налягане, който е прикрепен към радиатор с 20304 квадратни милиметра повърхност. Компанията твърди, че тяхната система ще се продава на дребно при температура 46 градуса Целзий в режим 15 W и до 61 градуса Целзий при игра с конфигурация 28 W, въпреки че по време на стрес тестовете може да се повиши. Все пак имайте предвид, че предоставените цифри са за режим на пълна скорост на вентилатора. Системата е оборудвана с RAM памет LPDDR5X с неуточнена скорост, която може да се поръча в 3 конфигурации: 16 ГБ, 32 ГБ и 64 ГБ. Тя поддържа SSD дискове M2 2280 PCI Gen 4 с капацитет до 4 ТБ, която също е една от наличните опции, въпреки че е малко по-скъпа. Що се отнася до свързаемостта, системата има поддръжка на Wi-Fi 6E и Bluetooth 5.2. Има два конектора USB 4 Type-C и поддръжка на SD70 TF карта със скорост на четене на 700 мегабита в секунда. Устройството има вградено разпознаване за пръстови отпечатъци в случай, че някой се опита да получи достъп до устройството или то бъде изгубено. Системата всъщност се предлага на налична цена от $700. Тази цена обаче е само за ранните потребители чрез платформата за групово финансиране. Останалите ще трябва да платят поне $800-900, след като системата бъде достъпна чрез други магазини. Това е цената на опцията за 16 ГБ памет и 512 ГБ място за съхранение. Версията с 32 ГБ ще струва с $100 повече. Новият Intel Core i5 14400F е само 2,1% по-бърз от предишния 11400 в мултикор тестовете. Ново изсичане на информация от LNXOD показва, че процесорът наистина ще предлага конфигурация подобна на тази на i5 13400. SQ-то, което е било тествано, е вариантът 14400F, което означава, че не разполага с интегрирана графика, но това не би трябвало да повлияе на процесора по никакъв начин. Вече е потвърдено, че това SQ разполага 6 перформанс ядра и 4 efficiency ядра, което означава, че това е 10-ядрен процесор с 16 нишки. Твърди се, че процесорът може да повиши до 4,7 ГГц, което се потвърждава и от скриншота на CPU-Z в полето на множителя. По същество това потвърждава, че 14400 ще предложи 100 МГц по-висока тактова честота в сравнение с 13400. Това в съчетание с същата конфигурация подсказва, че това ниво на предлагане на 65 W Intel за настолни компютри чака малка актуализация. Процесорът получава 765,5 и 6730,3 точки в интегрирания едноядрен и многоядрен тест на CPU-Z. Съответно, в многофункционалните бенчмаркове това са много ниски стойности, които по същество означават 4,9% и 2,1% увеличение спрямо предшественика си. AMD Threadripper чупи Cinebench R23 рекорди с 210 000 точки. AMD показва своето господство в областта на overclock, предизвикайки дългогодишната позиция на Intel. Новата серия процесори на AMD Threadripper 7000X се оказва по-добра от Intel Xeon, включително и от Sapphire Rapids WS, която не изисква специални решения за охлаждане. Флагманът на серията Threadripper Pro 7995WX превъзхожда производителността на Intel Xeon W93495WX. С помощта на overclock и водно охлаждане, Threadripper Pro 7995X
може да стигне до над 140 000 точки, което е по-високо от производителността на Xeon. Процесорите на AMD също поставят няколко световни рекорда в различни методи на охлаждане, включително въздушно и водно охлаждане. В класацията на Hardware Bot процесорите на AMD надхвърлят 200 000 точки в Cinebench R23. Световният рекордьор SafeDisk постига впечатляващите 210 702 точки, което представлява 78% overclock в сравнение с токовите настройки с въздушен охладител на процесора. Това беше всичко за тази седмица. Очакваме следващата неделя и чао!